Здравейте всички, аз съм Дечек и днес ще си играем в следващия епизод на нашите чани. Тук не съм довършил нещо, защото преди малко свърших един и почнах другият. Това е объркващо. Да. Па и аз Соня не съм го разделял. Лесно ще бъде за обработване. Нямам кварц. Аз нямам кварц. Що да е това? Да не са магиосни. Брррр. Ами и 10 кравички. Готово. Нищо е, получава ли се добре? Получава ли се добре? Я ще си направя даймонд неща. Дали да си направя даймонд неща или не? Да, не, имаме и дърво. Имаме дърво. Имам седло, каишка, брадва. Имам дърво. Така е по-добре. Дали така става или не, аз не знам. Да. Колко? Аз идвам. Още 5 букшефа. Аз съм 26 ниво. Откъде е книжка? Не разбирам защо в Ability има също. Да, малко се обърквам. Ще се намажа малко с магнем. Добре, сега да се... Аз искам малко да се... Какво се получава? Гледай сега. Гледаш ли? Тан. Гледаш ли? 6 диаманта. Много интересно. Чакай, и знаеш какво забравих да взема отдолу? Брадвата ми, взем за брадвата си. Ти да има просто защо къпкана. Да, отивам за брадвата да му идея да не си че дърво. Да, може. Чакай, защо не си направих диаманти? Сега се скача. Откача ми! Аз с диамантите леко по леко ще взимам такова да си правя брони. С 6 диаманта колко неща могат да се направят? С 6 диаманта. Само от бронята. Нищо, нали? Освен къска и такова. Да, имаме, не ми достига. Значи имам и каска вече.
Имам и Ender Chest. Къде? Хвърли ме пред порталът. Моята. Хвърли ме пред портала. Добре. Да. Хвърли. Виж аз хвърлям. Аз тук по-леко започвам да си трябва. Щом стана 300 ниво, отивам такова. Ще си го начекна. За колко съм почнал да начекна? Колко? Ма не е изпечено. Аз съм един. Аз леко започвам да си правя броня с драконата. Да. Леко. Защо и такава ставам? Яла! И аз скъпи дърва. Гъбата е гигантска, диамантите няма шален е як. Чуй нещо на желязната брада да поеш това диаманти, но как ли ще получам? Съседен състав. Не го съм, защото на едният са по-светло. Също долу имам 15 изпечено желязо. Долу в бункера ми. Чакай, ти желязо искаш ли диаманти? Само вземи онова от печката, моля те. Ами да, там се съхранявам няколко неща. Аз съм го запомнил бе, защото се е мой. Крипър е? Не ме решва. Тук трябва да тръчим напред. Да. Ето, не съм желязо. Колата, аз си го събирам често. Честно. Паякът. Не знаеш, че може да минеш през порталата, за да се прибереш. Аз не казвам да читнеш. Това не е чит. Не. Читате да летиш. Значи дървото се оставя за мен. Нищо. Значи, гръмна тук един крипър зад мен. Къде исках. Идея! 26 ниво съм! Ай, ще загина, бе! Ще загина, бе! Забравих си го. Трудно. Обратно каз. Иска да се надявам докато няма.
То ме прокуди тука. Но ще се... Защото съм бътка. Аз мога да оцелея. Ти при мен ще идваш. Искаш ли да дойда? Беби зомби! Беби зомби! После ще ти оправя къщата! Беби зомби! Беби зомби! А после не мога да високо левел съм. Не ти се висок. Ами да, защо ме мразиш? Ще ти оправя! Идвам да хелпвам. Например, да се слуша. Ти как си излява, Да знам. Да знам. Просто се скачах. Да, то сега всичко чува ми влиза в къщата майна. Вече не виж. Сложих ти вратичка. Така всичко да бъде както е било. Стълби могат да програма, алуминий и всичко. Добре бе, остави ма. Кучето идва. Кучето си е детето. Кучето чуш детето. Не си се няма. Това ще го ще. Ето, яла. Къде си? Къде си? Искаш го? Това. Още не е това. Значи колко стъкла две плоски? Чакай, трябва да имаме две плоски. Капак. Да имаме две плоски. Готово. Май не беше така. Тук май има камък. Имаме ли цел? Имаме решетка. Имаме прах. Леси. Кобичката е прецепена. Добре. Тако. Пясък, едно пясъчна трева. Да, много чука се. Чакай, виж сега как ще се пече. Мамки марязен пръсна пясък. Чакъл, камък. Къде е пясъкът? Имаме и пясък, бе. Чакай малко. Така победа.
го пескат. А има бебе зомби вътре. И съм поставил гъшното. Изчакай, след малко ще свършим. Готово. Да, и на железните мечове трябва поне винаги да има такова огнен експерт. В сезон 1 гата ми се пане. И той има броня! Той има броня! Гол съм! Гол съм! Да, и това беше от нас. И... Чао!